емисията ще видите. Сирия отхвърли обвиненията, че разполага с химическо оръжие. Продължава разследването за катастрофата с автобуса на автомагистрала Тракия. Активна е електронната система на община Бургас за прием в първи клас. Добър вечер на 15 април. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Сирия категорично отхвърли обвиненията, че разполага с химическо оръжие. Представител на един от обектите, атакувани от западните сили, заяви, че там са произвеждали единствено лекарства. Въпросната сграда през 2013 година е била използвана от Организацията за забрана на химическите оръжия. Междувременно сирийската армия обяви, че е установила пълен контрол над източна Гута. Районът източно от Дамаск беше последният бастион на бунтовниците близо до столицата. Новината бе потвърдена от Руското министерство на отбраната. Това стана след офанзива, продължила близо 2 месеца. По данни на ведомството, от Дума са били извозени над 21 000 бойци и членове на техните семейства. Именно в този град беше извършена предполагаемата химическа атака, довела до въздушните удари на Съединените щати, Франция и Великобритания. САЩ, Франция и Великобритания поискаха ново разследване на ООН на химическата атака в Сирия. Трите съюзнически държави са представили нов проект за резолюция на Съвета за сигурност, който също така настоява за безпрепятствена хуманитарна помощ, налагане на примирие и настояване Сирия да се включи в мирни преговори под егидата на ООН. Този ход показва, че Западът е готов да се върне на полето на дипломацията след нощните бомбардировки от събота. В същото време Съвета на ООН отхвърли руският проект за резолюция, който осъжда нанесените в Сирия ракетни удари. Руският президент Владимир Путин проведе телефонен разговор с турския си колега Реджеп Ердоган. В него той определи въздушната акция на САЩ в Сирия като грубо нарушаване на устава на ООН. Според съобщението на прес-службата на Кремъл, в разговора е била обсъдена изострената ситуация около Сирия. Путин подчерта, че действията на Съединените щати, Великобритания и Франция грубо нарушават основополагащите норми и принципи на международното право. Руската и турската страна смятат, че е необходимо да се активизира тяхното взаимодействие, насочено към реален напредък в процеса на политическо уреждане в Сирия. Между 6 и 7 хиляди души се включиха в митинг и шествие в центъра на Атина, организирани от гръцката комунистическа партия в протест срещу оглавената от САЩ ракетна атака срещу Сирия. Протестиращите се събраха на централния площад Синтагма, откъдето се отправиха към посолството на САЩ, скандирайки антиамерикански лозунги. Там те написаха «Американци убийци на народи» на тротуара с червена боя и се опитаха без успех да хвърлят боя в двора на дипломатическата мисия. Полицейски коли барикадираха достъпа до посолството, където имаше засилено полицейско присъствие. Демонстрантите си тръгнаха мирно.
За отравянето на Сергей Скрипал може да е използвано вещество, разработвано от САЩ и Великобритания. Но Организацията за забрана на химическите оръжия не е включила тези изводи в окончателния си доклад по случая. Това заяви руският външен министър Сергей Лавров. Според външният министър на Руската федерация Сергей Лавров, с формулата на веществото разполагали и други страни от НАТО. Той обясни, че това показва независима експертиза, направена от швейцарския център по радиологични и химическо-бактериологични изследвания в град Шпиц. Те е на база проби, изпратени им от Организацията за забрана на химическите оръжия и е завършена още на 27 март. По думите на Лавров, експертизата показала следи от веществото БИЗЕТ, което било съставна част на химически оръжия втора категория, съгласно Конвенцията за забраната на химически оръжия на ООН. Това е невропаралитично вещество, при което токсичният ефект настъпва между 30 и 60 минути след прием. Разследването на жестоката катастрофа на автомагистрала Тракия, при която загинаха 6 души, а над 20 бяха ранени, продължава. Очаква се до няколко дни да бъдат обявени резултатите от техническата проверка на автобуса. От прокуратурата заявиха, че леката кола е била изправна и вероятно 29-годишната жена е ударила автобуса след като се е разсеяла. За да се изясни напълно ситуацията на пътя в момента на сблъсъка, от прокуратурата призоваха за помощ. Всички граждани, които са станали свидетели, да се обадят на телефон 0886-88-25-31. За сега няма водеща версия за инцидента. Багажът на пътниците е бил равномерно разпределен, продължават и разпитите на пострадалите. Макар и малка, болницата в Поморие остава предпочитано място от младите родилки от региона. Заради добрият и всеотдаен екип там, много от жените в общината предпочитат здравното заведение пред тези в Бургас и другите големи градове. Един от виновниците по Морийската болница да е предпочитано лечебно заведение от младите жени и майки е доктор Матей Попов, който е и завеждащ акушеро-гинекологичното отделение в МБАЛ Поморие. Доктор Попов не крие, че като всяка общинска болница и тази в Поморие през последните години среща своите трудности, свързани най-вече с недостатъчното финансиране. В същото време обаче той е категоричен, че болничното заведение си има своята социална функция и трябва да продължи да съществува. И Поморийската болница основно обслужва жителите на Поморие и на околните поне още две общини. Колкото по-близо е здравеопазването до хората, толкова по-ефикасно е то за тях. На всичкото отгоре, здравеопазването в общински болници, в сравнително малки населени места като нашето, има и друг облик. Има по-човешко лице. При нас няма как да погледнеш на пациента само като на пациент. Той е твой съгражданин, той е човек, който всеки ден го срещаш. Той е човек, който ти го познаваш от години, ти познаваш и неговото семейство. Не случайно и доктор Матей Попов е тази годишният носител на отличието достойните лекари. Именно заради доброто отношение към пациентите, хората от общината предпочитат да се доверят на грижите на поморийските здравни работници. Доктор Попов твърди, че всеки един от колегите му в здравното заведение е отдаден на работата си и се ръководи от максимата, че те не са само лекари, а и пациенти. Ние не сме само лекари и други здравни работници, ние сме и пациенти. Нека да направим нашето здравеопазване такова, каквото го искаме за нас самите. Нека да се опитаме да дадем на този, който се обърна към нас, това, което искаме да получим и ние, ако изпаднем в подобна ситуация. Това в най-голяма степен би могло да стане в болниците, които са с хора, работещи в това населено място. Напълно съм наясно, че няма болница никъде, не само при нас, но и в целия свят, която да може да даде върховото обслужване във всички сфери на здравеопазването. Такова нещо на практика не вярвам да съществува. Но поне за нещата, които са масови, за които не се изискват изключително големи инвестиции, а същевременно те са и най-оборотни, те са и най-често ползваните здравни услуги, точно за тези дейности би трябвало да бъдат запазени общинските болници в населените места при хората, които те обслужват.
Към този момент, благодарение и на общината, болницата в Поморие ще продължи да изпълнява своите социални функции и да помага както до сега на пациентите, които искат да се лекуват там. Нов туристически маршрут ще представя цялата красота на Странджа планина. Маршрутът ще е многодневен и ще преминава цялата планина. Идеята за новата туристическа атракция е на клуба за приключения сред природата Зелена Странджа. Новият маршрут ще пресича цяла Странджа планина от река Тунджа до Черно море. Той ще започва в Елхово и ще завършва в Ахтопол. И този маршрут ще обхване всички забележителности през населените места, откъдето ще минава през по-голямата част от Странджа. Маршрутът ще е различен по характер. В началото теренът е равнинен, после навлиза в същинската част на планината. Тези туристи, които го преминат изцяло, ще могат да се насладят на цялото разнообразие на Странджа. Искаме да създадем един такъв постоянен поток от хора, а Странджа предлага идеални възможности целогодишно да има туризъм в планината. Освен на природните и исторически забележителности, туристите ще имат възможност да се запознаят и с бита и културата на автентичните странджански села. Нашата цел е да помогнем тези населени места да бъдат съживени, нали, да бъдат посещавани от повече хора, а също така и да бъдат заселени. Маршрутът, който е над 170 км, ще преминава за няколко дни. Всеки обаче ще има възможност да се включи в него, когато поиска и да премине толкова, колкото иска. Министерството на туризма подарява над 20 безплатни ваканции. Инициативата е част от втори етап на кампанията «Неочаквана ваканция», която се провежда под наслов «Една почивка никога не стига». Това съобщиха от туристическото ведомство. В надпреварата могат да се включат всички туристи, реализирали най-малко 3 или повече последователни нощувки у нас през периода 1 април – 31 май 2018. Те трябва да се регистрират на изписаният сайт, представяйки валиден документ за осъществената почивка. Можем да регистрираме неограничен брой нощувки, реализирани в период на играта, като Министерството има право да проверява валидността на всяка регистрация. Периодът за включване за участие в кампанията е до 10 юни 2018. По думите на министъра на туризма Николина Ангелкова, целта е да се популяризират разнообразните възможности за туризъм в страната и да се насърчат повече българи да почиват у нас. Министерството на туризма откри телефонна линия за сигнали, свързани с нередности по закона за туризма. Линията вече е активна и денонощно потребители ще могат да дават информация за незаконни или недобри практики в сектора. Всеки работен ден между 9 и 17.30 експерти от Министерството ще изслушват и записват сигналите през останалото време. Това ще става чрез автоматизираната система, която ще се проверява своевременно. Телефонът е 02-904-68-95, като цената на една минута разговор ще е на тарифата на мобилният план на потребителя и няма да има допълнителна надценка. Сигнали може да се изпращат и на електронната поща на Министерството. Новата линия ще съществува заедно с открития през миналата година телефон за сигнали за нередности по плажа, която доказа своята ефективност. Електронната система за прием на ученици в първи клас в бургаските училища вече е активна. Попълването на регистрационните форми за кандидатстване започва от 15 май. Всеки родител вече има възможност да се запознае с правилата за прием в първи клас, етапите на регистрация, класирането на учениците, записването в училище и как може да бъде направена промяна на заявеното от тях желание. В електронната система може да се влезе чрез сайта на Община Бургас, раздел Образование, секция Прием в първи клас. В нея са посочени сроковете, в които протича всеки един от етапите на кампанията. Платформата съдържа подробна информация какъв брой места за първокласници има във всяко училище. Страницата предоставя на родителите полезна информация за всички учебни заведения, насоки за попълване на електронните бланки при всяка една стъпка от кандидатстването за първи клас и отговори на най-често задаваните въпроси по време на кампанията за прием.
През 2018 година Китай има намерение да изпрати мисия, която да кацне на обратната страна на Луната, където да бъде изпитана малка екосистема от растения, насекоми и изкуствено слънце. Китай също така има планове да стартира сонда, която да върне образци от Луната. Мисията е най-новата серия от космически постижения на Китай, която ще превърне страната в нов световен лидер в изследванията на Луната. Тя стартира през юни, когато ракета Long March 4C ще пренесе сателит на 60 000 км зад Луната. Вторият старт по-късно през годината ще изпрати спускаема стационарна лунна платформа и малък луноход до обратната страна на Луната. Това ще бъде първото по рода си меко кацане на обратната страна на Луната в неизследваната област басейн Южен полюс Айткън. Това не е толкова просто. Температурата на Луната варира от минус 170 до 100 градуса по Целзий. Атмосфера няма, така че контейнера трябва да осигури на екосистемата надежна изолация и херметичност. Осветлението е изкуствено осигурено от батерия, вградена в цилиндъра. Вътре ще бъде инсталирана камера, а учените ще организират предаване на живо от малкото островче на живот на Луната. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.